Здравейте хора, аз съм Васил Човек, ще правя втори епизод от проекта на тест, там взимах на Пинскалът. Както казах в предишният клип, когато за последно бях на GameMode, както казах в предишният клип, това сега го снимам минута по-късно. Както казах в предишният клип, ще правя това и ще го кача втория ден. Не бе, бърках се. Както казах, ще снимам на това следващата минута и ще го кача на другия ден. Да, точно така ще правя. Така, тук за последно махахме дърветата, защото пречиха да излизат. Тук има фермер, бе, хора. Аз ви казвам. Тук ако няма фермер, аз се гръмна. Аз ги набрах. Как са се забили на ново? Тук има фермер. Виледжър. Мама я, че няма пекарна. Чакайте пак да се загледам. Хей, тук отгоре има екстрим. Не, това не е екстрим плюс. Така, ще ми трябва на мен още една овца. Залегло. Ето, то сигурно ще се има уит. Къде отиде? Ето, има уит. Момент. Емералд. Бързо. Те всички маса с кафе с уит. Така че ми е лесно да го нацеля. И те пътя нямат готов уит. Аз нямам бонлайн. Бонлайн ли се казва? Бе, няма нещо, не тък малко видео да си обърнем. Колко? Около 53. Когато да има тук фуитман, няма да е 18 или колко беше там. Вече забравих. Няма нещо, остах моркови картофили за това. Това не. Ара беше още една овца ми трябва. Да го погледнах още отдалече. Ще не е такъв ефект, но вече го няма. И се набрусахме с моркови. Почти стак. Събрахме. Само ми трябва една единствена овца, която не се показва. Бяла. Момент за малко пауза, да видя нещо. Така, намерих тук една овца. Това е убиено за легло. Готово вече си има легло. Какво имах още вълна? Къде ми е другата вълна? Не спомня, че имах още вълна. Пак пауза. Така и намерихме. Така, даже се натрупах с доста. Ето тук. Имаше доста овци. Това не ми трябва. Така, сега имаме черно легло. Само да си влезне в къщата. Само да видя къде беше тя. Тук беше, да. Не. Сега само ще ми липсва и
и да се изгубя. Да не беше тук. Не, тя беше пак на същата. Ето, това беше. Това вече го знам. Какво е това за защо не мога да го изчупа? Охо! Защо не мога да изляза? Шит. Бързо. Гадното, не мога да излеза да си поема въздух. Шит. Хубаво, че поне съседото е на прочувана до спална. Ще влезне и си взема нещата. То даже не беше и тук тази къща. Айде готово. Сам къде ми е черната вълна? Много ме интересува. Само аз помня, че къде ми беше къщата, бе. Не вижте, живеем в мола. Като се наврели тия планата. Но няма да е тази. Не знам се си избера една къща. Ето тази ще е там. Само бързо да излизам от тук, че се става да си направя легло. Първо да изчупа тук дървото. Ей, тук сега като се бъделещо, бе. Още едно дърво. Ще отчупя тук е. Аз стоим там вече ще оправям всичко. Ах, те, ако са гадни. Право си леглото и да лягаме да спим. Ма не, аз имах много повече неща като паднат. Спак трябва сигурно да се прави кирка на мен. Аз трябва всичко вече трябва да се правя много сега. Пак кирка, пак да купая за това. За кабелстоун. Така, пауза. Да си спестиме повече време, защото клипа още малко и трябва да го като след паузата. Спахме камък, направихме всичко това. И убих един заек. И си направихме печка. И сега какво ще да правим? Тук да събираме дърво, да си оправим къщата, да махнем тези тук слабо от стоун. Сега гледам въздух.
бързо да се влизаме в къщата, че нямаме време, ще свърши. Още малко трябва да спреме епизода. Късметлия съм, че намерих само, но за други неща не съм хич. О, защо се направих два? Няма нищо, просто двата. Като тук да поставим пеща. Керката да си вземем. Сега този звук има много. Трудно да не стигне 24. Сигурно ще не стигне. Ого, ще стигне и то доста. Даже ще не остане. Да си направим чест. И да, няма да играя без да снимам на този епизод, на тази поредица. Така. Ето го и честа. В момент да си направим и още един. Топа няма стигне левото. Добре. Един пак е нещо. Така, тук да си поставим. Аз още не съм го направил. И пак имаме една вълна, за което много ме дразни това. Остават нещата ми се диспалват ли? Как така ми се диспалват нещата? Няма нищо, тук има овци. Точно две ми трябват. Ще извадим меча. Бързо, че няма време. Нямам и дърво. Имам дърво. Къде ми сега ми беше къщата? Пускам на пауза, ако тя намерям. Тя била